Значи виж, има тотална много голяма разлика между двата бутона. Виж тия, които си ми дал, виж какви са жичките им. Виж? Виж при мен какви са. И друго. Значи виж моят бутон какви са му положенията. И остава така. Виждаш? Его сега подгрева е включен. Хоп, спираш. Пускаш. Спираш. Пред малко го бях отворил този бутон моя. И като гледам разликите и вътре също има разлики. Значи виж това как е. Значи като го натиснеш. Съм го обърнал. Виж? То е нещо като стъклата, бе. Хоп и се връща. Гледай. Его и другият е така. Ето. А виж при мен как е. Натискаш. Остава тъй. Виждаш? Натискаш. И остава тъй. Просто не знам, те са явно за... Не знам, въобще не става тук, виж. Виждаш кабелите им? При мен има бял и жълт. Той са вероятно за задния подгрев, защото е 30 ампера му е бушона. А виж пред тебе какви са, какво е това тънко кабелче. Явно са за съвсем друга инсталация. Разбираш? Не стават. Това тънко кабелче, toho. Как ще стане тази работа? Самия принцип на бутона е друг някакъв, гледай. Не ми е ясно това подгрев как ще работи. Натискаш, той се връща. Какъв е това подгрев? Хоп и се връща. Гледай го как трябва да бъде. Хоп и оставате его сега бачка подгрева. Хоп, спираш. При тебе гледай.